Добър вечер, вие сте с Държавата днес, аз съм Анелия Дулева. Днешната дата е една от най-черните в историята на България, защото 17 май е денят на Баташкото клане. На 16 май 1876 година по нов стил турската потеря, водена от Ахмед Ага Барутанлията, потушава въстанието в Батак. Според различни оценки са избити близо 5000 души, оцелелите са единици. Свидетелство за това колко високо е мястото на жертвите от Батак в българската памет, каква е почита към тях е и канонизирането им за светци от Православната църква. В хода на въстанието черквата Света Неделя, където са били изклани жестоко жени, деца и старци, била последната крепост на разбунтувалите се батачани. Почти едновременно с разрушаването на училището, башибозуците започнали да издълбават дупки в оградата на църковния двор и да стрелят по всички там, убивали всеки, който се опитал да избяга. Най-ужасната част от клането в Батак се състояла през нощта на 16 срещу 17 май в църквата Света Неделя и двора й. На сутринта на 17 май башибозукът успял да проникне в двора на църквата и да избие хората в него, но входната врата на храма не поддала, тъй като била задръстена от хората, които се намирали в църквата. Защитата на църквата продължила 3 дена. Престрелките в селото не преставали, за да принудат батачани да се предадат. Врагът пускал пълни с пчели кошери и запалена слама с газ в църквата. Много от хората загинали заради недостиг на кислород. Някои от нападателите се опитали да проникнат в църквата от покрива, но без особен успех, макар да постигнали няколко изстрела срещу барикадираните вътре. В църквата нямало вода, затова барикадираните използвали зехтина от кандилата и кръвта на изкланите. Копали с голи ръце, за да намерят подпочвена вода. На третия ден все още оцелелите решили да излязат навън, след като разбрали, че вътре са обречени. Когато отворили портите на църквата, Ахмед Ага Барутанлията чака отвън с башибозуците си. Започнало безпощадно клане. Само тези, които склонили да приемат исляма, останали живи, а останалите били обезглавени. Ахмед Ага целял да насели отново Батак с потурчените от него българи, но те се оказали недостатъчно. Българската православна църква канонизира мъчениците от Баташкото клане през 2011 година и тяхната памет се почита на 17 май. На този ден трябва да отдаваме почет на загиналите. Всеки българин е потърпевш, има свои предци, които са станали жертва на петвековния геноцид. Трябва да си дадем сметка, че 141 години след освобождението на България последиците от турското робство все още не са преодолени. Това заяви народният представител от Атака Павел Шопов по повод 143 години от едно от най-кървавите събития в българската история – Баташкото клане. На този ден трябва да отдаваме и почет, както казах преди малко, на загиналите. Аз самия в това отношение, в моето семейство, в моя род, имам конкретен пример. Всеки българин в това отношение е потърпевш. Има свой предцип, макар понякога и неизвестни нам, които са станали жертва на петвековния геноцид, защото от средата на 14 век този геноцид, още преди падането и на Търновград, е най-голямата трагедия на българския народ и оттам произтичат всички други проблеми. Трябва днес да си дадем сметка, че 140 години след и 41 вече станаха от освобождението на България, последиците от турското робство все още не са преодолени. Тогава, когато вдигаме на крака пленарна зала, да се почитат жертвите на геноцида от турското робство и от Баташкото клане, ДПС се изнизват от залата най-демонстративно, с което потвърждават нашите думи, че са турска националистическа партия в България. Това е особено брутално от тяхна страна, но те не могат да избягат от същността си. Те не могат и да направят друго, като агенти на чужда държава в България. И всъщност ДПС е една от най-тежките непреодолени последици от турското робство в България в настоящия момент. А този ден трябва да ни даде насоката българските партии да се обединяваме, да бъдем заедно, защото само така можем да осъществим защитата на България и да изпълним това, което е написано от Българското народно събрание, Съединението прави силата. Ясно е по какви причини нашите коалиционни уж партньори разбиха
коалицията на Обединените патриоти. Тази коалиция успя да доведе ДПС до четвърта политическа сила в България и да извади от властта. Но явно, че някои политици не можаха да си дадат сметка за това, че коалицията, създадена от Сидеров, спря движението на ДПС нагоре в българския политически живот и се извърши прелом в това отношение. Избори за членове на Европейския парламент. 26 май 2019 година. Гост по темата в предаването на Жълтите павета веднага след края на вечерната емисия ще бъде водачът на листата на партия Атака за евроизборите доктор Георги Димов. Към останалите новини, студио Дан Колов вече е факт. В петък бе откриването на първото напълно автоматизирано телевизионно студио в България по идейния проект на лидера на Атака Волен Сидеров и водещия на предаването Неделник Станислав Санов. В това студио са вложени години на мечти, спестявания, планиране и труд. И много любов към България, към телевизията, към спорт и към хората. Това заяви Станислав Санов по време на откриването на новото студио на телевизия Алфа. На събитието присъстваха лидерът на Атака Волен Сидеров, народни представители от партията на националистите, водачът на листата на партия Атака за евроизборите доктор Георги Димов, роднини и приятели на Цанов, както и колеги от телевизията. За доброто настроение на гостите отговаря джаз-групата на Волен Сидеров Скотштайн Бенд. Вижте какво заяви водещият на Неделник по време на откриването. Реших, че мислите някой ден трябва да се материализират и само с мечти не става. Трябва да се хвърлиш, трябва да действаш, трябва да рискуваш. И го направих. Защо го направих? За последните няколко години аз виждам в себе си голяма разлика. Какво имам предвид? Това да работиш в Алфа и да работиш за господин Сидеров означава, че често ще чуваш неща. Ако искаш нещо, да си сигурен, че Волен ще те накара да направиш нещо, то най-сигурният начин това да се случи е да му кажеш, че няма как да стане. Да. Колеги, така ли? Така. Когато Дан Колов отива в чужбина и побеждава французи, англичани, американци, той печели слава, но печели и врагове. Нещо, което ние винаги трябва да помним като българи. Когато сме силни, ще имаме врагове. Не случайно една от основните тези за неговата смърт е отравяне. Отравяне от французи, след като побеждава техният най-известен борец. Това е нещо, което трябва да вземем за пример, както и другото, което ни обединява с примерът на Дан Колов, а именно благотворителността. Кампанията за евроизборите на партия Атака, не само тази, а и много кампании назад, акцентира не върху лъскавите реклами, не върху платените участия, не върху скъпите билборди, а върху благотворителността. Същото, което е правил Дан Колов с парите си, изкарани с десетилетия и с парите си, изкарани по най-тежкия възможен начин, който в крайна сметка отнема и живота му. Когато видите студиото, ще видите в него снимки, ще видите образи, ще видите християнски символи, ще видите икони. В кое друго студио, питам, в която и да е друга национална телевизия, ще видите икона. Вижте едно малко нещо. Икона. В православна държава медиите, основните медии, нямат една икона в студиото си. Искаха, това нормално ли е? Само това да променя ще е достатъчно. И започнах. Това, което от техническа гледна точка студиото различава от останалите, е пълната му автоматизация. Какво означава това? За да функционира чисто технически едно студио до момента са били нужни оператори, осветители, озвучители, хора на пултове, хора, занимаващи се с въртене на AutoCue и ред други неща.
Това, което студио Дан Колов различава от всички до момента е, че елиминира абсолютно тези позиции и остава в центърът на събитието журналиста, водещия. Много хора ми казваха, че не е възможно. Записите, които вече имаме, като пробни такива, доказват точно обратното. Ето защо реших откриването да не е просто мнимо започване на работа, а да се съберем, да го уважим, да го осветим, отчето е тук, и да се забавляваме. Да се забавляваме, защото отутре в студио Дан Колов започва здрава работа. Отново благодаря на всички, които са тук. Благодаря на господин Сидеров, благодаря на телевизия Алфа, благодаря на своите приятели, роднини. Без вас това нямаше да бъде възможно. То обаче е факт. Аз ви благодаря и на здраве. За подкрепа на Цанов бяха дошли и неговите родители Даниела и Владимир Цанови. Дан Коловска сила е нужна, за да спрат тези процеси и за да бъдат обърнати. Това първото. На второ място, ние искаме Алфа и това студио да са една камбанария, от която да ехти тревожен звън, на хоризонта още щом се появат съмнителни конвенции и прочие троянски коне, препускащи, за да унищожат ценностите, които са ни крепили до тук, да унищожат общочовешките ценности. Наистина, това са трудни задачи и се изисква не само сила, изисква се и техника, каквато тук има в изобилие. Но Станислав и неговите колеги в телевизията имате още един много силен съюзник. Този съюзник е богатият български език. На трето място ние искаме да слушаме звучна българска реч, каквато все повече не ни достига, каквато става все по-голяма рядкост. Защото помнете, че за езика на Ботев и Вазов няма невъзможни неща. Лидерът на Атака Волен Сидеров бе специален гост при откриването на новото студио на телевизия Алфа Дан Колов. Той заяви, че е горд със Станислав Цанов, който сам е сътворил тази своя идея и готов проект, който да излъчва продукция, предавана от телевизия Алфа. Това е новото студио, което ще работи за телевизия Алфа, но не е самата телевизия Алфа. Искам веднага да подчертая, че Станислав Цанов, който зрителите на Алфа познават от години, направи това студио абсолютно сам. Той преди малко в изказване си се позова на колеги, даже на, и на мен като човек, който съм помогнал, но всъщност той го направи сам. Даже ме изненада и ме покани вече, когато то беше готово. Това за мен, той каза, че това е негова изпълнена мечта. А за мен това пък е мечтата да видя това, което съм искал винаги от младите хора около мен. Аз работя главно с млади хора и съм благодарен за това, че така ми се стече живота. Аз съм искал винаги от тях да бъдат самостоятелни, да мислят, да взимат решение и, както се казва, да станат един Волен Сидоров, само че без, ако може, аз да не участвам. Ето това сега се изпълни. Станислав направи това студио. Доколкото разбирам, това е първото напълно автоматизирано студио в България. Кой можеше да повярва? Преди 8 години направих телевизия Алфа. Много хора тогава не вярваха, че може да стане телевизия, че ще се гледа, че няма да просъществува дълго време. Тя не само съществува, а една от най-гледаните и различната телевизия. Сега това студио ще предаде още повече и различност, и още повече богатство на всичко това, което правим в Алфа, защото няколко човека на брой там, ние правим това, което други телевизии с десетки, с стотици хора и с милионни бюджети, пак не могат да го направят. Така че сега присъства на нещо, което е нова крачка, нов етап в развитието на нашата телевизия и на нашата кауза. Аз не казвам партия, защото партиите са вече нещо, което българина не хареса, не обича да го чува, но кауза и идея е нещо, което винаги ще съществува и за което ще продължаваме да работим.
Сидеров заяви още, че е впечатлен от решението Станислав Цанов да покани своите родители при откриването на студио Дан Колов, защото това е човешката връзка, която помага за много от съществените дейности в живота. Волен Сидеров сподели още, че сега вече има пълния потенциал да провежда неделно училище, в което да предаде опита си на младите хора. Откриваме едно студио, което Станислав го направи. Аз съм сигурен, че тук ще правим страхотни предавания, защото това студио дава много големи възможности. Например, аз мога да застана тук дясно от мен екрана и на него да посочвам и с пръст, с така наречения тъчскрин, да правя това, което от много от време аз обяснявам, че искам да го направя, така нареченото неделно училище. Тоест да изнасям лекции, да предавам опита си, който съм натрупал, защото ние за какво живеем? Това, което сме натрупали, да го предадем на идващите, на вас, по-младите, и вие да го поемете и да продължи нататък. Това е смисъл. Тук в случая имаме един етап, една стъпка към това, да предадем щафетата, да стане нещо хубаво. Тук ще правим връзка и с различни журналисти, политици, политолози от всички точки на света. Изток, запад, няма значение. И ще бъде много интересно. И ще покажем пак как с минимум средства и с минимум ресурс ние правим много по-добри неща от големите, така наречени, телевизии. Аз ги наричам просто монополни, защото те владеят ефира, но не са големи. За да си голям, трябва да имаш идеи, трябва да имаш вяра, трябва да имаш чувства и да обичаш хората. Така мисля. Тук това студио е една нова крачка. Малко студио, но голяма крачка към бъдещето на нашата общност, наречена Алфа. Тук е отеца, който направи едно прекрасно изказване днешния ден, посветен на свети Николай Софийски. Човек умрял за вярата си, загинал за вярата си. Благодаря му за това. И в тая връзка ще кажа, че това е студиото, в което наистина Станислав го каза преди малко, има икона, има знака за православието, знака за вярата, знака за Господ. Ако не признаваме Господ, значи ние не ставаме за нищо. Ние сме просто мравки, които се движат по някаква повърхност. Да знам дали това ще ни различава, но аз вярвам, надявам се, че тук в това студио ще стават хубави, истински неща. Те ще дават надежда, вяра и ще укрепват убедеността на българина, че си струва не само да живее, не само да стои в страната си, да не я напуска в нашата родина, да не отива в чужбина, ами да знае, че тук това е място, което е благословено от Господа. Така че пожелавам хубави успехи за напред на това студио и съм сигурен в това, защото тия, които сте около мен, сте истински хора. Благодаря ви. Водачът на листата на партия Атака доктор Георги Димов, петият Пламен Пенев и шестият Димитър Димитров останаха впечатлени от студио Дан Колов. Техните мнения бяха записани от репортера ни Николай Караколев и оператора Владислав Радославов. Аз съм впечатлен определено. Значи, това студио е технологично просто без аналог. Без аналог, а още повече ме впечатли инициативността на един млад човек, един млад водещ, който с желание, с труд, с постоянство постигна ето това студио. Аз много се радвам, че съм поканен тук на откриването. Искам да отбележа и да заявя пред вашите зрители, че трябва да насърчаваме младите хора да осъществяват мечтите си. Човек трябва да се бори, трябва да е постоянен, трябва стъпка по стъпка да гони голямата си цел. Той може да бъде перфектен само в фантазията си, в съзнанието си. Ако той на практика започне да гради нещо, ще срещне трудности и препятствия, но именно тези трудности каляват неговия характер. Те го правят човек, правят го мъж, правят го гражданин на тази държава. Така че партия Атака винаги е залагала на младите. Тя се бори систематично срещу изтичането на младите в чужбина. Партия Атака залага на младите с тяхното образование, развитие и оставане в България. Партия Атака ще продължи да развива и да инициира дейности на младите хора и ще се бори чрез минимална европейска заплата, и чрез подпомагане за образованието, и чрез запазване на
християнско семейство, младите се върнат тук и да дават пример, какъвто пример наблюдаваме тук днес пред вашите зрители. При нас е петият листа на партия Атака за евроизборите Пламен Пенев. Вашият коментар за това невероятно студио. Искам да окажа огромното възхищение от това, което Станислав Цанов е постигнал с това студио. Както разбрахте вие, така и зрителите на телевизия Алфа. Това е може би най-модерното студио в България и моите искрени поздравления за това, което той е успял да направи. Страхотно е, иновативно. Бих казал, че в момента да достигаме международните стандарти точно в правенето на журналистика, чрез това студио. Надявам се да има все по-нови и доста иновативни предавания, както и да бъдат скандални, защото знаеме, че в скандала се ражда истината. Както знаеме, нашия колега Станислав Цанов е доста блестящ журналист и винаги вади кирливите ризи на световната политика. Надявам се да продължава същия дух, пожелавам му успех и дано това студио да добие международна известност. Надявам се чрез предавания, които да са през интернет, блогове и така нататък, да достигнем до международната общественост, да се види стандарта на българската журналистика, каквато е телевизия Алфа. Свещеник Николай Диреков от Софийската епархия демонстрира силна подкрепа на партия Атака и нейния лидер Волен Сидеров. Той заяви, че вярва на патриотите и на тяхната кауза. Това се случи по време на освещаването на студио Дан Колов. Това е първото напълно автоматизирано телевизионно студио в България по идейния проект на лидера на политическа партия Атака Волен Сидеров и водещия на предаването неделник Станислав Цанов. Вярвам в партия Атака. Продължавайте българщината да я запазвате, защото работите са много сериозни. Толкова сериозни, че просто се плаши. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Това бяха и по-важните новини до този час. Вие останете с програмата на телевизия Алфа. Не пропускайте след броени минути и предаването на жълтите павета. От мен и целият екип. Спокойна вечер!